Ето го, Мартин, където го скача. Пуска стълби, няма проблеми. Ето го, няма проблемки. Гледай го. Какъв е? Сега пусна може ей това. Айде сега види. Айде виж бе. Айде, чао. Та. Ето го, пуска. Много добре. Ето го. Ето го. Гледай го. Да! И така, утре да довърши. Мамо, чакай само да спусна едни стълби. Ето. Стълби! Гледай го. Давай. Ето го, при блока. Байчите, какво става с него? Уоу! Има конкуренция! Яки букуци. Нашия клас. Ето го.